Небесни Отче, идвам при Теб със смирено сърце и признавам, че се нуждая от Твоята благодат. Ти познаваш моето минало, настояще и бъдеще, и въпреки това ме обичаш с вечна любов. Днес избирам да се обърна към Теб. Вярвам, че Исус Христос е Твоят Син, който умря на кръста за моите грехове и възкръсна на третия ден, за да ми даде нов живот. Моля Те, прости всичките ми прегрешения и очисти сърцето ми, за да стана ново създание в Теб. Господи Исусе, влез в живота ми, бъди мой Спасител и мой Господ, изпълни ме със Светия Дух, води ме в Твоята истина и ми дай сила да живея всеки ден според Твоето Слово. Научи ме да обичам, както Ти обичаш, да прощавам, както Ти прощаваш, и да ходя вярно като Твой ученик. Предавам миналото, настоящето и бъдещето си изцяло в Твоите ръце. Нека животът ми бъде свидетелство за Твоята благодат и да прославя Твоето свято име. Моля се в могъщото име на Исус Христос. Амин.